Ела на големия концерт «Избери живота» в зала 1 на НДК на 6 февруари от 18 часа. Да се обединим заедно срещу едно от най-коварните заболявания в днешно време – рака на маточната шийка. За вас ще пеят Графа, Поли Генова, Били Хълпето и Михаела Филева, Любо, Мариана Попова, Орлин, Рафи, Део и Лео и Оги 23. Очакваме ви. Вход с покани.